практички. Днес как играме на игра Super Surfaces, знаете, билион лугия имат инсталирано. Пълка ви покажем кой ги има. Значи ви има бой златният, бомбът, бомбът Дино, бомбът Джейк, всека го има. Трики, имамо ще. Това Луси. Това и так бот. Кидрам. Место. Специална сила. За сила. Да ми биде по-добро го хайк скор. Защо при нас и да ми беше най-добро за хайк скор.
Завершат. Не. Вот это как? Инкуди. Где остался прикол? Так, ковер попался, Эдди. Выгашали. А вот. Ты съели. Лайкове за ово видео и ако да снимам още Brawl Stars, може да си купам 170 джемс и да отворам мегабокс. И ке се видим на новото видео. Чао!